Здравейте! Това е 23-тото видео от втората част видеа, посветени на книгата на Юкай Чо за геймификацията, и започвам да ви запознавам за четвъртия двигател, по-голямата картина. Основният двигател 4, собствено си притежание, е мощен мотиватор, който може да ни привлече да правим много ирационални неща, но също така може да ни даде голям емоционален комфорт и чувство за благополучие. Често това е централен фокус, който работи в тясно сътрудничество с много други двигатели. Когато работите с двигател 6, свързан с недостига, хората непрекъснато се увличат от моркова. Когато са задвоени с двигател 8, загуба, хората правят всичко възможно да осигурят това, което са получили. Когато се съпоставят с седмия двигател непредсказуемост и любопитство, хората стават обсебени от резултата и дали ще спечелят ценно благо. Разбира се, успешното натрупване на блага води до двигател 2 – развитие и постижения, а когато чувството за собственост предизвиква необходимостта да стане по-добри и иновативни, двигател 3 – овластяване на креативността и обратната връзка – влиза в действие. Може да видите как всичките 8 двигатели работят заедно в динамични потоци, като всеки подкрепя друг и създава спектър от по-висока мотивация. Трябва обаче да внимавате с дизайни, при които двигатели се саботират един друг. Като един от по-външно мотивиращите двигатели, ако бъде проектиран неправилно, той може да накара хората да действат по-егоистично и да премахне интелектуалното любопитство, да унищожи важни надежди за по-висока креативност. Ще го проучим и този въпрос малко по-нататък. Основният двигател 4, собственост и притежание, мощен мотиватор, който може да ни привлече да прави много ирационални неща, но също така може да ни даде голям емоционален комфорт и чувство за благополучие. Често това е централен фокус, който работи в тясно сътрудничество с много от другите двигатели. Когато работите с двигател 6, недостиг и нетърпение, хората често се увличат от моркова. И трябва да разбираме, че успешното натрупване на блага също може да ни повлияе. Всички тези дизайни на двигатели могат и да се саботират един друг. Или ако бъдат проектирани неправилно, може да карат хората да действат по-егоистично и да премахнат емоционалното и интелектуално любопитство, да унищожат всякакви надежди за по-висока креативност. Това ще си проличи по-ясно и в битката между White Black Hat. За да извлечете максимум от труда на Юкай Чо, трябва да изберете само една от опциите по-долу, което да направите точно сега. Кое е лесно? Помислете за нещо, което сте събрали или за което сте имали уникално чувство за собственост. Смятате ли, че е забавно да прекарвате времето с него, въпреки че от външна гледна точка може да изглежда, че не правите нищо? Помислете за нещо, което има ефекта на Алфред в живота ви. Как го приложиха и кога разбрахте, че ефектът е налице? Може ли то да бъде проектирано така, че потребителите да го разберат по-рано? След това обмислете как може да въведете набор от колекции в проект, върху който работите в момента, което ще мотивира потребителите към желани действия. Какъв вид теми може да използва колекцията? Искате ли всяко парче да се дава като спечелен обяд, когато потребителят извърши желаните действия, или да го има като мистериозна кутия, където парчетата излизат на случайен принцип след желаните действия? Споделете какво сте измислили в Twitter или предпочитаната от вас социална мрежа с определен хаштаг и вижте какви идеи имат другите хора. Започнете да събирате. Сигурни сме, че сте забелязали как всички хаштагове на определена техника за игра могат да ви доведат до интересни изводи. Това всъщност започва като комплект за събиране, предназначен за аудиторията на блога на Юкай Чо, за да събере всички номера на техники на играта, които са попълнени в блога, в видеоклипове, семинари и друго съдържание, като книгата, за която ви разказвам. По-късно тези, които имат сравнително добри набори от игрови техники, ще могат да ги използват като наръчник за изучаване на по-модерното съдържание, което Юкай Чо предлага.
Това могат да бъдат комбинации от игрови техники, където той определя кои игрови техники работят най-добре една с друга, за да създадат съответни мотивационни ефекти, както и реда, в който вървят заедно с други очарователни неща. Това е напълно доброволно и само за онези, които наистина искат да се заровят дълбоко в съдържанието, предлагано от Ю Кай Чо, и могат да използват силата на рамката Octalysis един ден. Разбира се, дори да не планирате да копаете толкова дълбоко, такъв списък с игрови техники би се превърнал в полезна измамна таблица за справяне с това, което е налично в вашия арсенал, когато проектирате дадена игра. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!